Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Наимало някак по естествен път, винаги интуитивно идва темата за Айртон Сена. Динко Танев отново повдига въпроса, какво в крайна сметка причини тази фатална катастрофа. Самия той е гледал още през 1994 година по БНТ. Вижте, аз мисля, че по този въпрос сме говорили няколко пъти. В момента почти няма нова информация, която да промени онова, което имаме като спомен и като усещане за събитията на Тамбурел, който се намира съвсем недалеч от мен. Но самия завой е много променен. Там мястото, където загина Сена, всъщност не е част от трасето в момента. Причините са няколко според повечето експерти и действително до ден днешен няма абсолютна яснота по това, кое в крайна сметка причини смъртта на Сена. Дали беше спуканата кормилна щанга, която те установиха, че е спукана, защото той беше поискал да се промени просто позицията на волана, така че да му бъде по-удобно. Бяха срязали кормилната щанга, добавили една втулка, заварили от двете страни. Дали налягането в гумите, което се промени за дългото движение за автомобил за сигурност, дали това, че той спираше дъха си за концентрация за всичко като настройка в движението на състезанието. Дали имаше една бабуна, при която колата отскочи с тази промяна в налягането на гумите зад движението за автомобила за сигурност, автомобила не бе изхвърлен в страни. Всички тези теми остават актуални. Аз не мисля, че някой с абсолютна сигурност в момента може да се подпише и да каже, причината беше тази. Примерно загуби съзнание, защото нали, или концентрация, или щупи се волана. Много, примерно, антитези има за това, че ако волана беше щупен ръцете му, щяха да направят едно движение, което инстинктивно всеки човек прави, ако няма връзка на кормилото с гумите. Нали. Просто всеки завърта волана и тогава се установява, че гумите не завиват. Такова нещо не се случва в крайна сметка. Мисля си, че наистина това ще остане някаква ужасяваща част от историята на Формула 1. Бяха обвинявани след това и Франко Уилямс и Адриан Ньюи. За мен още тогава, по време на телевизионното предаване, мисля, че го казах, в основата на тези ужасни инциденти, които станаха през 1994 година, беше несъответствието между аеродинамиката на автомобилите и механиката на автомобилите. Сега много се говори, че ако примерно колите имат активно окачване, няма да има подскачане. Категорично. Активното окачване ще го ликвидира. През 1993 година болидите в Формула 1 имаха активно окачване. За 1994 го забраниха. Колата на Адриан Ньюи аеродинамично беше направена по съвсем на различен начин. Много други системи бяха забранени, които контролираха поведението на автомобила. Държаха го във въздуха по различен начин. 1994 година самия Айртон не се чувстваше никак комфортно в Уилямс. Още тестовете преди да започне сезона. Така че те са много детайли, които в крайна сметка може би доведоха до този ужасяващ инцидент. Но според мен, както казват хората, това е един миг на намеса на някаква свръхестествена сила. Защото никога няма да забравя, аз бях в Уилямс два месеца след това и как един механик със сълзи на очи казваше, хора, ако той се беше ударил 5 см по-напред или 5 или 10 по-назад, той щеше да е жив, защото го удари нали, штанга от окачването в точно определена част на каската, за което също сме писали подробно в списанието. Просто тялото му беше абсолютно невредимо. Ужасяваш удар, така че това са такива ни трагедии, които ще останат винаги в историята и за съжаление Имола също ще бъде винаги свързана с Сена, може би за добро, за лошо, не знам. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.